Навън наваля хубав сняг. Двамата играят в един много хубав сериал на Нова телевизия «Алея на славата» на Фокус. Е, Радина Боршош, тук трябваше да бъде и Деян Донков. Здравей, Радина. Здравей, Лори. Но Деян Донков като възрастен човек го е схванал кръста. И това звучи смешно, но всъщност вчера, като го чух преди представление, се мъчеше, защото трябваше да излезе да играе на Тигона, а да. Беше с сериозен проблем. На тебе случва ли ти се подобно нещо? Днеска не се е подобрил и заради това си само ти. Да. Времето е само за теб. Ами да, случвало ми се и то, за съжаление, мисля, че почти няма колега, на когото това да не се е случвало. Някаква непредвидена ситуация, в която трябва да излезеш, да играеш и да... Ами, това е нещо според мен, което още в обучението, в надфис ни е заложено, че нали, актьора трябва да излезе, независимо от това как се чувства или дали е добре. Надявам се това да може да се балансира във времето, защото наистина има случаи, в които за актьора е невъзможно да излезе на сцената или да играе. Смешни ситуации има ли си такива, свързани с нещо, което ти се случва непредвидено? Защото не знам дали зрителите знаят, но ти си много комичен герой, въпреки драматичните роли, в които влизаш. И Родина е израснала в много голяма степен зад телевизионните камери още от дете, защото покрай майка си ти идваше непрекъснато в телевизията. Така че сме те виждали и ти се радваме в момента много. Да. И точно за това може би никога не съм искала да работя вашата професия. Точно така. Защото твърде много знам. Точно така. Добре сте научили. Да. Иначе такава ситуация, която сега ми хрумва, която сме имали на представлението «Лисичета» в Народния театър. Сцената е с Ани Пападопол и с Иван Юруков. И героинята на Ани Пападопол играе пияница, която постоянно грабва бутилки от всякъде, събаря, руши и така нататък през цялото представление. И тя трябва да мине през една врата на сцената, да вземе една бутилка и да излезе. Обаче в този момент аз виждам как цялата врата пада върху Ани и тя остава под нея. Сега тук е важно да кажа, че Иван Юруков играе тежко болен. Mm-hmm. Той не може да скочи да им помогне. И оставам аз единствено, нали, с моите завидни способности и сила. И аз отивам, поех вратата от Ани, за да може тя да излезе да продължи сцената и останах така. И в тази позиция, докато някои от колегите не дойдат да ми помогнат, естествено те веднага намериха някакъв начин да се завъртят на сцената, да дойдат. Обаче интересно, че след това зрителите казаха, какво решение само. Наистина, просто тя така ни повля, тя просто опустоши целият дом. Това е изумително. Браво, поздравления. Аз съм била на премиерата така, на това представление и то не се случи това на премиерата. Не. След това е. Да. Сега вашата общност е раздирана от няколко неща и ми се иска, въпреки че си млад артист, да мина през тях. Едното беше протеста на хората в сферата на културата, на артистите, заради бюджета, който първоначално те успориха и след това стана ясно, че ще бъде увеличен. Но другото е тая история около паметника на Съветската армия. За твоето поколение как изглежда това отстрани? Ами, то наистина е много особено, защото ние не сме израснали с всички тези символи. Ние нямаме, как да кажа, емоционална свързаност с тях. На мен ми се струват много чужди и далечни много работи. Например, че не може да се пътува свободно извън България или че има магазин с ограничен достъп за вносни стоки. И всички тези неща за мен са чужди и далечни. Въпреки това, смятам, че вероятно наистина мястото на такъв паметник не е в центъра на Европейска София. Но пък и смятам, че историята е важна, паметта не бива да се заличава и че може би трябва да се намери някакъв вариант, в който тези монументи, тези символи да бъдат така съхранявани, да имаме възможност и ние, и моето поколение, и следващото да ги видим, да се информираме, защото... Но и да не бъдат пропагандни, да не бъдат изкривявани, да не бъде изкривявана истината. Точно така. Покрай тях. Това с протестите на артистите, как минава ли през тебе като тема или е нещо, което все още не е толкова директно свързано с... Минава, разбира се. И не само, че минава, но и много ме ядосва. И аз винаги, когато стане въпрос за... Особено за тази тема, свързана с бюджета за култура, аз винаги се сещам за едни думи на Константин Илиев, прекрасни, който казва, че без театър, нали, не се умира. Можеш да живееш. Не можеш да живееш без вода, без хляб. Само, че човек живее заради онези неща, без които не се умира. И това е моето мнение по въпроса, защото всичко, което сме ние,
и което можем да бъдем, ние трябва да го залагаме в това, да развиваме културата, духовността, ценностите. А Стефан Данаилов, помниш ли да ти е казал нещо? Ти беше в неговия клас. Последния клас ли беше това? Да, последния. Това беше оная ревност с всеки, който иска да е в последния клас на Стефан, а не да е последната му любов, така да се каже. Но за съжаление се оказа, че пък ето ние последния му клас, всъщност нямахме възможността той да ни връчи лично дипломите, тъй като ние го изгубихме преди да завършим. Но мастър, да. Той, от него той... какво си запомнила за вашата професия, за вашата работа или за играта? Имаш ли нещо, което веднага просто излиза в съзнанието ти? Ами да, той, най-вече това, че той никога не се взимаше на сериозно и много ни говореше за това, че всъщност актьорската професия е много дълъг път. Той винаги казваше, обаче, това е маратон, а не спринт. И вие трябва така да си разпределите силите и така умно да може да извървите този път, че да остареете с тази професия. Много добре го е казал. Сега участваш в един маратон, който е свързан с готвене. Извън това, че готвиш премиера в театъра в момента и това те напряга около това, че наближава премиерата, но за Алея на славата... кажи честно, готвиш ли, можеш ли да готвиш или това е нещо много далече от тебе? Ами сега аз слушах и мислих, че мога да готвя, обаче в момента, в който се срещнахме с едни от най-добрите шефове в България, се оказа, че съм много далеч от истината. Че всъщност нещата изобщо не стоят по този начин. И беше огромно напрежение, защото ние трябваше да можем да представим героите си като наистина брилянтни готвачи. Особено Али, тя е завършила Френска академия. Нали? Това е съвсем друго ниво готвач. Тоест ти трябваше да репетираш и извън сериала, непрекъснато, да. За това как се държи един шеф-готвач. Да, и ние всъщност трябваше да усвоим някакви елементи, защото ние няма как да станем истински добри готвачи, които всъщност обаче да убедят зрителите, че ние сме много добри готвачи. Като, например, че не се реже така, ами те ни учиха, че всъщност, че рамото е стабилно и че всъщност само от лакът е всичко. Ти какво ряза, за да го усвоиш това нещо? Аз си взех 2 месеца преди начало на снимки зелки. Така. Калория, ако искаш ми вярвай. Нарязвала съм килограми с зеле и съм си купила боза, защото ни казаха, че бозата най-много имитира консистенцията на соса. А ние имахме много пъти въпросното плейтване дали да почини. И аз само си представи в къщи с тонове зеле, което аз съм нарязала, нали, по този начин, който ти казах. И с боза, която плейтвам. И това е ми... Стана ли факир наистина? Да. На зелките и на... Страшен факир, няма що. Вие взехте ли уроци такива от... Знам, че един от шеф-готвачите, който участва в сериала, ви е подготвял. Да, и не с това е шеф Любен Койчев. И не само, че ни подготвяше, ами той има и роля в сериала. И това беше изключително забавен момент. Ти си му шеф. Защото аз съм му шеф, да. Смачка ли го? Отмъсти ли си за всичко? Толкова много сме се смяли. Ама наистина ти казвам, че понякога от смях не може да си заснемем сцените, защото наистина погледнато отстрани ситуацията е абсолютно абсурдна. Нали, те са някакви огромни мъже в кухнята и наистина в един момент се оказва ужасно трудно да застанеш пред тях и с увереност да изкрещим готвим. Кажи ми, обаче ти наистина си ходила на курс. Имам предвид не за роля, за да работиш с какво? С маслен крем. Да. Кой ходи на такова нещо въобще? Ами ето аз. Кой ходи на... Това е абсолютен факт. Ами, защото това беше нещо, което така... което ме караше да освобождавам ума си, да сменя средата, защото това са наистина хора, които мечтаят да бъдат сладкари, да си отворят своя сладкарница и наистина това да е живота им. И попадаш в една абсолютно друга среда. Концентрираш се в нещо съвсем различно от твоите си проблеми и в гилдията и всичко, което, нали, присъствам. И това ми действаше много добре до момента, в който не прекалих с готвенето покрай този сериал и всичките тия стресови ситуации, в които аз трябваше да готвя. Аз само като виждах, че следващия ден имам сцена с готвене, изпадах в ужас. Истински ужас. И казах, господи, дано да ми е добре, дано Али да е много добър готвач, просто да е страхотна. Тоест от тогава готвиш ли? От тогава не желая да чувам за готвене, не желая да влизам в кухнята. Просто имам някакъв уплах и ужас и още не съм стъпвала в кухнята. Ето, признавам си, само пред тебе. Значи това не е лошо, защото от тук нататък пък ще ти
готвят. Това не е ли по-добрия вариант? Ами да, надяваме се така да се развият нещата. Защото другия вариант е да умреш от глад, нали? Да, това също не е добър другия вариант. Ще видим, ще те държа в течение как се случва. Кажи ми за тая премиера, която ти предстои, защото знам, че обикновено артистите сте под голям стрес, когато идва нещо ново. Къде е 199, видях, да, че... Да, в театър 199. Това е моето театрално чудо в края на тая година. Оскар и розовата дама, се казва представлението. Там съм на сцената с голямата Мария Стефанова за втори път. И играя 10-годишно болно момче. Бързам да кажа на зрителите, че това не е пиеса за смърт, не е черно, не е тежко, ами по-скоро е пиеса за живота, за надеждата и едно красиво пътуване. Така че сърдечно каня зрителите да дойдат да го видят. 22 декември ни е премиерата, следващата дата ни е 27 декември. 22 и 27 декември. Много ти благодаря. На финала каква година изпращаш ти? Ами, мисля, че 2023 беше много щедра към мен. И в личен, и в професионален план. Не се ли омъжи точно тая година? Да, това визирах. И освен това, рождения ти ден е на 31 декември май. Точно така. Много хубаво. Да, така че тя предстои така да ми подарява моменти и съм благодарна за тая година. Беше наистина страхотна. Страхотна си, много ти благодаря. И аз, Лори. Продължаваме.